Уважаеми господин председател, уважаеми господа и дами народни представители, моя въпрос е към ротационния министър-председател на Република България. Тази седмица, в сряда, на свое заседание, правителството е одобрило резултатите от срещата на Съвета на Европейския съюз по икономически и финансови въпроси, ЕКОФИН. Въпреки че няма особена публична информация какво се е говорило там, от това, което е публикувано на сайта на Министерство на финансите, се разбира, че една от основните теми е била готовността на България за приемането ни в еврозоната. Доколкото аз имам информация, Асен Василев е правил опити, както и неговия съпартиец от Продължаваме промяната, за някакво заобикаляне на правилата за приемане, както знаем ние от прословутия запис, за склоня, както Кирил Петков се опитваше да склони Урсула фон дер Лайен да заобикаля малко правилата и да ни вкарат по втория начин. Същото се опитвал да направи Асен Василев сега за България, доколкото е ясно, че по критерия за инфлация страната ни е на около 5% пункта от това, което е допустимо. И на практика ние нямаме шанс да влеземе в еврозоната към 1 януари 2025 година, ако трябва всичко да бъде законно. Ироничното е, че всъщност ние се стремиме към Европейския съюз и към еврозоната, точно като място, където се спазват правилата, опитвайки се да влеземе с измама и нарушаване на правилата. Още по-така фрапантното в случая е, че ние очакваме решение на Конституционния съд по референдума, който българските граждани трябва да произнесат своето мнение дали искаме да бъдем изобщо в еврозоната или не. И за да може да се случи това решение така, че да бъде изгодно на сглобката, дори се налага да бъдат подменени двама от конституционните съдии и чак тогава ще бъде взето това решение. Моят въпрос обаче всъщност е по темата за комуникационната информационна кампания за еврото. Знаем, че още 2023 година бяха отпуснати 10 милиона лева в бюджета на Министерство на финансите с цел да бъде убедено българското общество доколко ни е нужна еврозоната. Пари ще получат средства за масова информация, директна комуникация с гражданите, електронните медии, телевизия, радио. Ще има обучения, ще получат пари лидери на обществено мнение от съответни уязвими групи, популярни лица, инфлуенсъри, влогъри, българските синдикати, работодателските организации. Общо взето ще бъдат раздадени пари на абсолютно всеки, който би могъл по някакъв начин да промени общественото мнение на българите. Дори в отговор на мой въпрос Министерство на финансите каза, че 800 000 са били изпратени в Брюксел с цел обиране, отново да бъдем приети малко в заобикаляне на правилата. Това, което обаче мене силно ме притеснява и много бих искал министър Денков да ми обясни за каква е причината, е, че по информация от Дневник вчера, независимо от формата в кампанията, по никакъв начин не трябва да бъдат споменавани две неща. Датата, на която ще бъде приета България в еврозоната и курса от 1.95583, при който ще бъде превалутиран лева с евро. Това е изискване на Европейската комисия. Моля ви, господин премьер, обяснете защо, въпреки че имаме решение на българския парламент и защо, въпреки че този фиксинг е стабилен повече от 20 години, Европейската комисия не разрешава по време на кампанията той да бъде споменаван. Аз лично като гражданин съм силно притеснен от това. Благодаря ви. Благодаря, господин Дренчев. Заповядайте, господин министър-председател. Отново примери за внушения и манипулации. Промяната на двама конституционни съдии се налага, защото мандата на тези, които в момента са в Конституционния съд, е изтекла преди 2 години. Така че е крайно време да бъде попълнен състава на Конституционния съд. И всякакви други внушения за причините да се избират нови конституционни съдии са само опит за внушение и манипулации. Второ, курса е фиксиран и е фиксиран със закон на това Народно събрание. И никой, никога, по никакъв повод от застъпването на това правителство не е обсъждал промяна на този курс. Обратното, навсякъде казваме, че той трябва да бъде запазен, защото е показал, че е подходящ през годините след закачането към Deutsche Marka-та и след това към еврото. Така че тези внушения са напълно несъстоятелни. Трето, няма никакъв начин да се заобиколят маастрихтските критерии така както са приети, защото те са част от договорите в Европейския съюз. Тези критерии обаче имат процедура,
която позволява в определени случаи да се намерят, да се намерят страни, които поради специфични причини може да бъдат извадени от съответното изчисляване на средната инфлация. Това нещо, например, беше направено по отношение на Хърватия, когато тя прие еврото. Така че това не е против правилата, това е съгласно правилата, не може да стане по желание на един премиер или някой финансов министър. Това е в съгласие с правилата, така както са записани в договорите. И в това няма нищо ненормално. Това може да стане само тогава, когато бъде прието от всички финансови министри, които вземат тези решения и съответните политически ръководства на държавите в еврозоната. Така че нека да не внушаваме отново неверни твърдения. Ние ще спазим всички правила, такива каквито са в момента според договорите, за да влезем в еврозоната. Кога ще стане това, зависи от решението. Нашата цел е 1 януари 2025 година. Благодаря, господин премьер. Заповядайте, господин Дренчев. Господин Костадинов, дали сте възможност на господин Дренчев да задава въпрос, не вие да се обаждате от място. Господин премьер, вие всъщност не отговорихте на моя въпрос. Каква е причината Европейската комисия изрично да не иска да се споменава фиксинга в по време на цялата информационна кампания? Да, наистина има такова решение на българския парламент. Да, фиксинга е стабилен вече 20 години, но да ме прощава колегата Христо Гаджев, едно излизане негово на трибуната, едно гласуване и след 3 минути курса ще бъде друг. Ние сме видяли колко лесно може да бъде да се вкарват точки в дневния ред за секунди. Така че това всъщност не е сигурно. Ние имаме един много печален опит от миналия месец с Шенген. Знаеме, че за да бъде приета България с този курс, трябва всяка една от страните в еврозоната да бъде съгласна. Видяхме какво стана с Австрия и Нидерландия. Вие самия го казвате, има правила, ама те са гъвкави и се усукват така доста лесно. Аз мога да цитирам това, което е казала Урсула фон дер Лайен от тония запис, нали? Ако не ме цитираш, обещавам да помогна. Не знам какво трябва да не се цитира. Лично аз бих ви посъветвал от тези 10 милиона лева, вместо да се пращат в Брюксел и да се убеждават български инфлуенсъри тук за ползата от еврозоната, да бъдат пренасочени за българската позиция в Македония и да лобираме за това нещо. Там имаме отстъпление и там би трябвало да натиснем по-силно по всякакъв начин. Благодаря ви. Благодаря, господин Дренчев. Желаете ли дуплика, господин Денков? Заповядайте. Господин председател, аз не знам как смесихме еврозоната със Северна Македония, ама отново това е един пример за миш-маша от различни теми, от истини и от лъжи, които редовно се използват от страна на Възраждане, за да се сплашат и да се стряскат хората. Благодаря ви, господин министър-председател.